Сега казахме, че в днешното предаване ще обърнем внимание на поредната софийска драма. Този път е с улица Опълченска. Продължава напрежението в столицата заради изсичането на дърветата там. В понеделник протестиращите се срещнаха с представители на столичната община, за да обсъдят проекта за ремонт. Дискусиите обаче май нямат положителен резултат. Още подробности от Борислава Алексова и нейните събеседници. Борислава, здравей! Здравейте! От чисто обществен проблем изсичането на дърветата се превърна в политически. Станахме свидетели на множество престрелки между общинските съветници на ГЕРБ и на ППДБ Спаси София. Както знаете, от ППДБ обвиниха ГЕРБ в това, че решението е било взето по време на тяхното управление, а пък от своя страна ГЕРБ обвиниха сегашното управление, тъй като проектът се изпълнява в този момент. Както виждате и зад мен, тук непознати са поставили табела булевард Васил Терзиев. А пък всъщност последната реакция политическа относно този казус дойде именно от него, от кмета на София. Той посочи, че традиционно преди избори се повтарят едни и същи манипулативни и неверни обвинения. Отново посочи, че по време на неговото управление се работи за по-зелена София, както и посочи, че тук на това място ще се посадят още 50 дървета. Но, въпреки това, недоволството на протестиращите не стихва. Сега ще си говорим именно за това. Добро утро, казвам на вас. Добро утро. Кажете ми, какво се случи на тази среща, госпожо Манева? Имаше ли някакъв положителен резултат, някакво положително развитие, след като бяхте изслушани по време на срещата от няколко комисии и с ваше участие? Всички се надяваме да има положителен резултат от тази среща. За жалост, те ни обещаха едни хубави неща и че ще проверят документите, че ще ги видят, но срокове не ни дадоха. Така че реално не знаем ние в какви срокове ще се случат тези дейности, които те обещаха. Обещаха спиране на ремонта, но той си продължава в пълна сила, както виждате, камиони разкопават. Продължават да унищожават и малките фиданки, които трябваше да бъдат преместени от тук, но те са затрупани с строителни материали, така че те няма да оцелеят дори и вече да бъдат преместени. Ние видяхме преди маничко, че и багери тук се движат, т.е. тук ремонта продължава с пълна сила, а дърветата така или иначе са отсечени, връщане назад няма. Да, дърветата ги няма, но аз въпреки това искам да призова гражданите до вечера да дойдат на протест с нас, защото нашите протести продължават. Всяка сряда имаме протести тук от 7 часа. Затваряме нашествие улица Опълченска. Извинявам се, новия булевард вече. И от улица Пиротска до Тодор Александров го затваряме от 7 до 8 часа. Призовавам хората да дойдат, да се събудят, защото този протест не е политически, той е граждански протест, в който ние изказваме нашето мнение и искаме тук да могат нашите деца спокойно да пресичат тази улица. От двете страни има големи училища, най-голямото училище на Балканите се намира на Пиротска. Знаеме колко деца пресичат ежедневно тук. Много скоро идва 15 септември. При рисковите ситуации, които наскоро на Тодор Александров имаше блъснат човек и то на трамвайната спирка, доста навътре, тук ни обещават едни живи претове, с жив прет кола няма да спрат. Нека да решат проблема с две платна, може да има тук пак нормален трафик, просто да се урегулират светофарите. Белев, обяснете и вие, защо е необходимо да се прави пореден протест, след като виждаме вече тук отсичането на дърветата, е факт. Първо, не всички дървета са отсечени. Ако обърне вашия оператор, ще види няколко неотсечени от ляво. На второ място трябва да кажем, че ако това се случи и се извърши от обикновен гражданин, всички институции ще скочат срещу него. Какво се случва тук? Тук се строи отливен канал, който ще зауста непречистени отпадни води от цяла София в река Валдайск. Това е забранено от закона, забранено от директивата. Тук се строи строеж, който не отговаря на подробния устройствен план. Това е абсолютно задължително по закона за устройство на територията. Тук се строи без оценка за въздействие върху околната среда и без разрешение от басейновата дирекция, след като ще има заустване. Всички тези нарушения, ако бъдат извършени от един бизнес или от един гражданин, държавата ще ги спре. Виждаме в момента, че никой нищо не спира. Явно е много важно ТРЕЗ да продължи да работи, да получава нашите данъци и съответно може би да ги използва за изборите. Защо обаче този въпрос се превърна в политически и как вие гледате на това? Защото
Трейс, ако не съществува, Столична община ще вземе да фалира. Половината от поръчките на Трейс от Столична община и всички политически партии явно са заинтересовани Трейс да продължават да получават тези поръчки. Ако не предстояха избори, най-вероятно протеста нямаше да го превърнат в политически. В момента ни използват нас като предизборна кампания и да си трупат гласове на наш гръб. Реално протеста си е абсолютно граждански и каквото и да се опитват да обяснят. Ние сме тук, защото имаме нашата позиция и тя е, че искаме един по-зелен град, по-спокойни улици, по-чист въздух и по-спокоен живот за нас и нашите деца. Какво точно очаквате да се случи след протеста? Каква реакция вие искате от общината? Да преразгледат проекта, да осъзнаят наистина, че тротуар от 90 см не е нормален да бъде в центъра на София, че няма къде да се насъдат на тротуар 3,5 метра да има и жив пред и дървете и място за майка с количка. Просто има много неща в проекта, които аз не съм юрист и не съм много запозната в детайли, но господин Белев каза много ясно кое е нарушено и къде трябва да се види и какво може да се промени в този проект. Благодаря ви. Разбира се, по този казус потърсихме и Столична община. Оттам обаче поискаха да се въздържат от коментар. Ще видим дали след днешния протест ще има някаква реакция от тяхна страна. Борислава, благодарим ти.